При разчистването на стара къща, преди около 7 години вече, с мой приятел намерихме 2 неупотребявани инвалидни колички. Чудейки се какво да ги правим, решихме да ги обявим в социалните мрежи, че ги даряваме. Тук в работилницата се събират десетките дарения от цялата страна, ремонтират се и след това се изпращат към хората в нужда. Димитър, който е инженер по образование, ги ремонтира сам, като до момента близо 700 помощни средства са предоставени на нуждаещи се хора. Емоцията на хората, когато даряваме помощните средства, е горивото, което ме кара да продължавам да го правя. Такива помощни средства получава и Ралица Коцева, която е майка на 3 деца. 6-годишната Лора е диагностицирана с епилептична енцефалопатия – тежко състояние, което налага ежедневната употреба на специализирани средства. Ние лично се възползвахме от една табличка, която е с масичка и ми помага при работата ми с моето дете, като поставяме една ашина вътре в нея и правиме различни рехабилитационни дейности. Димитър Иванов е живял в различни точки на света, работила няколко години в Съединените щати, но решава да се върне в село Бяла река, за да продължи семейната традиция в животновъдството, но и да остави следа.